Да, задавам тъпи въпроси, затова съм тук. Атентат? Да. Това е. Това е като цяло. Сега в момента е празен пълнител. Пълнител не трябва да е пълен догоре. Защо? Трябва да си купите топ. Трябва да си купите топ. Да, вие заедно ли сте? Всички ли сте заедно? Вижте топ, ви пишете. Дай да ти покажа как се нарича допълни пълни. Това ще ти видим. Верно е. Не е гуд в това време ти е запотено. А отстрани какво е сложил? Тук, тук. А, това е зарод. Така, сега. Край. Давай. Сега, шлякиш на ето това, той дой. 30. Аз тъй го правих с един взгляд, колко метра е... Чета, нещо много важно. Нещо много важно за новите. Топчета от земята не се взимат. И топчета от земята не се слагат в пълнителите. Под никакви причини. Защото иначе да. Има... Да. Не само мръсотики, може са пукнати, да ти пукне в цепта и да ти чупи пушката. Така. Виж сега. Което боли на Джоба, не друго. Бягаш при Джоба. Жоро, който ви даде, Жоро, който ви даде пушките. Това си е сега през... За черно той ще го покажем сега. Сега, момче, вижте. Вижте. Пълнителя е пълен. Трябва да е пълен догоре. Това ще е пълнителя. И бочиш, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135
240 изстрела. А това е програмист. Не трябва да убият един на каска. Да, ама проблема на тия нашите каски са, че като ги удариш по главата, тя не дрънчи. Да. Така е. Прой пак. Аре, лата, ти снимай! Жареш път да ги шавай, да всички за двърта. За разстрел. Аз инжирам му китайски. Какво? Да, има, да, въздух, въздух, това е въздух. Пак бяга при него. Пак бяга при него. Жоро е вашето спасение. Аре, лата се снима. Аре, лата. Сега, брат, ще опира нещо, убие жена. Ще убие. Той за това го прави, бе. Той се опитва в хиве. Мале, не ще е мазал. Да, днес ще е пастет. Е, тука. Толкова нови. Това е тази маска, бе. Не, тази съм шано, брат. Ниндзя. Съм шано. О, ще клякаш пред нас ли? А, така. О, се обърнеш направо. Не, това боли. А, виждам ли се? Не. Всички по нея. Като видите за скай. Докато ли ще направя на фото и да се делим и да почнем с тази точка? Айде са на утре. Не. Зеле. Патки. Пушка. Сега всички в обектива. Селфи! Чакай, чакай на селфи. Аре, селфи е! Няма избягаш. Айде. Селфи! Ей, направо не издържа и две направи. Да. Ще
боли ли? Ще боли. Не, гледам си. Моята батерия издържа горе-долу по 2 гри. Една батерия на бърза мера. Кут ли си? Да не биде да забравяш. Ми може да забравям. Отиваме да се делим. Мен доста на това никога не ми е падало. Вече 2 месеца. Аз имах същото. Питай на Митака. Аз му подадох моя. Питай го колко време. Дали я сменял изобщо. Май един път и то, защото го забрави. На 2 гри я сменям, брат. Може да го забравям. Е, бати дискриминацията. Да. Ние мога ние да искаме сме отзад, бе. Може да не искаме да сме отзад, бе. Кво? Аре отзад, бе, кво? Бунт! Бунт! Да става по-бързо. Иво! Дай лодка. Дай лодка. А, не може ли вземе лодка от тебе просто? Скъпи. Някой иска ли да си такуари да реже? Дигня се, ама ще е по-лесно. Ще е по-лесно отгоре. Как нямам много идея. Да е по-лесно. Ти закрием черепа. Да има цензура. Брате, абе тия, Жоро, според мен, за какво да слагат жълтите? А, нека им. Или е червена, или няма. Принципно, ясно си. Жълтите, кое ще има? Кой ще има? За убиване. Чай, той може ще една май, или му служи. И на двете. И на двете ли? И на двете, и на двете. Аз им казах, бе. Влизате в пред, те видите дупки. Да, да, обръзки пъти. Да, не ще внимайте тези дупки, му казах, че е опасно. Добре да не убиете някой, отколкото се спрати. Е, да, бе, да, на мен не ми се пада в дупки. Едно момче ми е лепът, пуския целият се улюб. Аз даже го парах с камерата. Нищо не, ама гадно е да се улюб ухуди си корема. Той пак беше една от малките, да. Опа, не. Много опасен терен. Що бабка не е туристи, кой призива някакъв сгивър, че е много такова. Още? Кой? Още червени! Абе, някаква организация вътре в отбора. Ще оговорим, да. Ма да не слушат всички. Абе, някакво може да е за черната, черния екип и към това. Не, обръчем някакъв техните по-гофан.
Визираш момиче ли? Да го храним. По принцип на автоматична ли стреляш? Да, да, да. Ако ти е пушката на автоматична, над 120. Някой изпонаваш, ако не да се повиште, бе! Червен? Жилет кафе, ако има по-голямо парче. Над 120 беше забранен автоматичната, нали? Добре, идеям. Джора, ала ти сложи. Понад 120. Понад 120. Да. Я, лепни ми номера направо. А сега, Геш. Геш, дай верте. Айде, отивайте. Що е долу? Много. Аре, червей ти е от... Червен още някой? Падащите, другите са отгоре. Нимай няма, да. Само аз. Да. Ничи, яму да потъпваме, че аз съм по Стигне. Ама аз отгоре. Кой е терорист? Кой е контртерорист и къде съм архиван? С телефони? Не, показахме ни ги на поста, ние сме от тази страна. Кост бомба. А, ти улес ме, ба. Надо, сега бомба беше на вас, ми трябва да съм.